успяхме този миг да се кичиме с един трофей, първо място. Днес се получи. Доволен съм от момичетата. Този път наистина си повярваха. Вложиха всичко от себе си и издържаха матча до край. Какво стана в началото на четвъртия ден? Не мога да коментирам съдийството, но защо отбора на ЦСКА не възрази, предполагам, че наистина стана една тренерска грешка, в която се обърка нареждането и по правилник разбрах, че 5-0 трябва да започне в наша полза. Щом не възразиха, пак се поставим отбора на ЦСКА, действително са осъзнали грешката си, хубаво, че на време я видяха. Вие се възползвате по най-добре начин от това, колко повлия тази ситуация на разбора на матча? Смятам, че действително повлия. Отбора наистина беше изпаднал в въпросния ден в лек спад, но наистина това ни укрили. Пак ви казвам, който какво си направи сам, за него сметка. А защо не ги забелязаха при 1-0 съдиите? При 1-0 съдиите е чак 8-4 между другото. Треньор на отбора съм гледал, че отбора, да ви кажа честно, ясно съм забелязал за тостата грешка. Извадиха отбора по едно време ЦСКА в хода на тайбрека. Изненадващо нещо, което не сме виждали. Да, и мене ме изненада самия факт, че спорна топка заснеха топката при отсъдена категорично топка в линията. Може би действително скандалния матч наистина беше изпуснат по едно време.